Искате цялата къща да ви мирише на хубаво, а? Стаен жасмин Стефанотис. Защо трябва да имате стаен жасмин Стефанотис във вашата къща? Ще ви дам 3 причини. Цветето, което мирише най-силно и цъфти постоянно. Естествен ароматизатор. Хем не давате пари за ароматизатори, имате зеленина у вас и цялата къща мирише хубаво. 3 в 1. Невероятно добра комбинация. Стефанотисът няма равен в тези отношения. Сред всички ароматни растения, цветовете на Стефанотиса миришат най-силно. И най-хубаво. Освен това, не е трудно да накарате стайния жасмин да цъфти постоянно. За да се случи това, Стефанотисът трябва да бъде поставен на най-светлото място във вашия дом, за да цъфти. Също така иска редовно поливане. Полива се, когато горният слой на почвата изсъхне. Предвид факта, че пъпките се образуват само върху млади растящи издънки, жасминът изисква редовно подрязване, за да цъфти. Още по-хубавото е, че това растение не е токсично за вашите домашни любимци или малки деца. Спокойно може да си го вземете от нашия сайт Erpans.bg